Казвам се Марин Стоянов Цанов. Роден съм през 1936 година и до сега Берекадвер си още. С две думи всички тук ме познават като Бай Марин. Така ме познават тук почти целият град и България. Бай Марин Кожара. А сега напоследък може би ще излезе, защото почва да прави цървулджията. Няма кой да прави цървулите. И така остана. Занаята ни на нас е художествена обработка на кожи, т.е. изработване на кожени художествени изделия. Това е най-точното. Така се води. В 70-та година съпругата, първа тя, се явява в София. Имаше това горе свидетелство институцията беше специално за народните художествени занятия. Казваше се задруга на майстори за народни художествени занятия. И тя там се явява 2 дена на изпит, издържа го. Още 2-3 имаше, ама те ги скъса, само тя взема той. И от тогава тя е народен майстор на народните художествени занятия, а пак аз малко по-късно се явявах. Сега интересен момент имаше, че тук ние придобиваме една известна общественост, тук Шуменския област, там специалист, който се занимава с изобретенията, с рационализациите, направихме постъпка горе в Централния институт за изобретенията и 8 месеца не разследваха, обаче не щяха да ми го признаят за изобретение, а се оказа, че в света никъде няма нито технология, нито писано за кожи от пилешки крачета. Има кожи от змии, от риби, от гущери, от не знам какви си. Така, но от пилешки крака няма никъде, нито в литература, нито в технология да се пише. Обаче, каза, не мога да го защитим на международната арена и само за изобретение, не за рационализация, за изобретение не мога да защитят и така остана.